Добре, така. Значи какво представлява биотехнологиите? Това са технологии, използващи живи организми, биологични системи или техни производни за създаването или модифицирането с определена цел на продукти или процеси. Намират приложение в широк кръг области от земеделието до медицината и тежката промишленост. Сменя ли се слайда? Да, всичко е много точно. Така. Възниква като термин през 1919, може да се раздели в 10 основни групи. Златна, синя, зелена, червена, бяла, жълта, сива, кафява, лилава и черна или така наречената биотехнологична дъга. Златната биотехнология представлява преработването на данни, които са получени с методите на биотехнологията, като например секвениране на генома, което е разчитане на строежа. Тя е основа за развитието на нови ваксини, антибиотици, биотехнологични методи и приложения. Използва се компютърна техника и прави възможно бързото организиране и анализ на биотехнологични данни. Тази област може да бъде наречена компютърна биотехнология и определена като концептуална биология на понятията за молекулите и приложена информатика за разбирането на организацията, свързана с тези молекули при много големи размери на структурите. Биоинформатиката играе голяма роля при функционалната генетика, осъществява инсилико експерименти, които представляват компютърно моделиране или симулиране на биохимични процеси в живите организми и в клетките по подобие на инвиво в жив организъм и инвитро в епроветка експерименти. Сина биотехнология, базирана на използването на ресурсите на моретата и океаните за създаване на продукти и индустриални постижения. Изкуствено се отглеждат пасажи риби и аквакултури, водорасли, корали и други. Тази област на биотехнологията се използва, например, за производство на биодизел с фотосинтезиране на водорасли. Зелена биотехнология – биотехнологии, предлагани в селско-стопанските процеси. Пример за това могат да бъдат селекция и култивиране на растения с използването на тъканни култури. Друг пример е създаването на генно-модифицирани растения, способни да се отглеждат при специфични климатични условия и наличието или липсата на определени химически вещества. За опазването на рекордата се създават пестициди, таргетиращи конкретни болести или паразити. Червена биотехнология – използване на биотехнологии в медицината и фармацевтичната промишленост и опазване на здравето на населението. Включва производство на ваксини и антибиотици, регенеративни терапии, създаване на изкуствени органи и диагностициране на болести. Също така включва производство на хормони, антитела, работа с стволови клетки и генно-модифицираща терапия. Бяла биотехнология, наричана още индустриална, биотехнологии, използвани в промишлеността. Пример за това могат да бъдат създаване на антибиотици и организми, способни да произвеждат полезни химични вещества. Като използването на ензими за катализатори в промишлени процеси или разрушаването на опасни замърсяващи химични вещества. При белите биотехнологии тенденция е да се използват по-малко ресурси в сравнение с традиционните методи на производство. Жълта биотехнология. Тези биотехнологии се отнасят до използването на биотехнология при производство на храни, като например производство на вино, сирене и бира чрез ферментация. Сива биотехнология. Тя се използва, свързана с запазването на биологичното разнообразие и отстраняването на замърсяванията. Кафява биотехнология, свързана с използването на безплодни земи и пустини. Един начин за използването им е създаването на подходящи растения, които могат да издържат на тежки климатични условия. Свързано е с разработването на техника на селско-стопанска обработка и управление на ресурси. Виолетова биотехнология, това са въпросите свързани с правото, както етични, морални и философски казуси, свързани с биотехнологии. Черна или тъмна биотехнология. Тези технологии се свързват с биотероризъм или биологични оръжия, при които се използват микроорганизми или токсини за предизвикване на болести и смърт при хора, животни и растения. Как технологичната област се е променила от 2020 година насам? В началото на пандемията от COVID-19 през 2020 настъпиха промени във всички сфери на биотехнологии. Много хора започнаха да работят онлайн от своите домове. Учениците също започнаха онлайн обучение, както и ние студентите. Това наложи развитието на технологиите, в частност по-лесната достъпност до тях. Оставането от дома до известна степен помогна за намаляването на парникови ефект, тъй като не се налага да пътуваш до работното си място или училище. Но от друга страна това увеличава доставките на хранителни продукти и други консумативи, които най-често се доставят в най-лонови опаковки, които са едни от основните замърсители на Земята.
Смъртността от болести, различни от COVID-19, също се увеличи. Много от хората се страхуваха да излязат и да посетят болница, къде да получат адекватно лечение, затова те избират самолечението. Задълбочиха се изследванията на човешкия геном с цел да се разбере как влияе вирусът на нашето тяло и евентуалното намиране на решение за справяне с него. Фармацията отбелязва сериозни постижения със създаването на експериментални ваксини против вируса. Много от фирмите, производители на вина, дрехи и аксесуари и други, добавиха към производството си и предпазните маски и дезинфектанти против заразяване с коронавирус. Но дори с наличието на COVID-инфекцията, станала неразделна част от начина ни на живот, има много други аспекти на биотехнологията, развиващи се независимо от пандемията. Като, например, развитие в имунотерапията, лечение на неврологични заболявания, генетични модификации и лечение на Алцхаймер. Съединените щати имат доминираща позиция на пазара, отнасящо се до технологични решения, като 48% от фирмите в индустрията оперират в САЩ. Останалите са разделени като 24% са в Азиатско-Тихоокеанския регион. В Европа има 18,1%, след това 1,8% в Близкия изток, а останалата част от света затваря останалите 7,9% от пазара. Някои технологични решения, които променят ежедневието ни и влиянието, което оказваме върху природата. Тева, производство на лекарства и антибиотици. Това е фармацевтичен концерн със седалище в Израел. Фирмата е лидер на фармацевтичния пазар в Израел и една от 25-те най-големи фармацевтични концерни в света. През 2016 купува Actavis България и от тогава производството България работи с името и брандовата идентичност на Тева. Въпреки това, Тева Фарма продължава да бъде сред основните лидери по продажба на хранителни добавки и лекарства. Производствените звена на компанията са две в България, в заводи в Дупница и Троян. CityDent ЕОД, създаване на протези и коронки с 3D принтер. Друга поява в сектора на биотехнологичните иновации е 3D биопринтирането. Той е един от основните постижения през 2010. Използвайки живи клетки, тази технология може да създаде различни части на човешкото тяло, като сърдечни клапи, кожа и хрущя и други за използване в медицина. Биопринтирането има потенциал да създава лекарства и хапчета, както и цели органи, като сърца или черен дроб, израснали от собствените телесни клетки на пациента. Дентална клиника CityDent в Пазарджик използва тази биотехнология за изработването на протези, коронки и мостове при пациенти с липсващ зъбен материал. Синево България – диагностика и генна терапия. Синево България е част от Европейска здравна организация, извършваща около 98 милиона теста годишно. Компанията има клонове в почти всяка болница в областните градове в страната. Чрез изследване на ДНК-то на човек се откриват скрити заболявания, податливост за бъдещи заболявания, качествени и количествени характеристики на кръвта. Основавайки се на тези резултати, на пациента могат да бъдат предложени лечения, терапии или промяна в генома за по-устойчива имунна система. Астробиоплант биодизел. Намиращият се в град Русе завод за биодизел започва дейността си през 2009 година. Използва естер със свойствата на дизелово гориво, получен при естерификация на растителни масла. Той е най-перспективното и екологично чисто гориво. Основно предимство е добиването му от възобновяеми енергийни източници и на практика незамърсяване на околната среда. Биодизелът е заместител на дизеловото гориво за транспортни цели и е специфициран с европейски стандарт 14214. Тази алтернатива на дизеловото гориво е в пъти по-природосъобразно и екологично решение в сравнение с обикновеното гориво. Агрия АД – препарати за растителна защита. Продължаващото население нарастване на нашия брой и богатство поставя нарастващи предизвикателства пред способността на човечеството да произвежда адекватна храна. През 2011 16,7 милиона фермери са отглеждали обработени с биотехнологии култури в почти 400 милиона акра. При правилна подръжка такива култури имат потенциал да намалят както употребата на ГМО растения, така и обработката, която ерозира почвата. Агрия АД е първия български производител на препарати за растителна защита. Основни правила, които се следят при производство на химичните вещества, са правилно определяне на вредителя, патогена или болестта, която ще бъде третирана. Също така са важни културата, климатичните условия, географското разположение на мястото. Каменица АД – производство на бира чрез ферментация. През далечната 1881 година трима пловдивчани ентусиасти създават първата фабрика на една от най-известните бири в България. В процеса на производство на бира пивната мъст, която се добива след първата фаза на филтриране и варене, се охлажда,
Впоследствие се добавят бивните дрожди и се преминава към процеса на ферментация. Дрождите се нуждаят от кислород, който спомага за тяхната репродукция до достигане на оптималната плътност, нужна за процеса. Това са източниците ми. Благодаря за вниманието.